може да се представите? Казвам се Наталия от 9-ти клас в Румен Роан. Казвам се Александър в 11-ти В клас в Румен Роан. От колко време сте заедно? От година и месец, почти. Какво е чувството да сте в едно училище? Ами много е приятно да се виждаме всеки ден в свободното време и в коридорите. Да, много е приятно. Кога за първи път си казахте, че се обичате? Втория месец някъде. Мерси. Мисля, че най-хубавото момиче на света е, че просто е искам за мене. Аз мислех, че е голям футболист и че може да получат нещата. Отговаря ли той и тя на типа ви? Да, абсолютно. Писал са в абсолютно всяка една моя критерия, която изисквам. Какво обичате най-много в него, нея? Коя нейна черта ви кара да се усмихнете? Аз обожавам почти хубавото лице. Много се обичам. Аз му харесвам усмивката и кръпчинките. Кой вреден малък навик бихте променили от другия? Може би, честно казвам, няма какво да променям. Пушенето. Ако можете да пишете другия с 3 думи, какви биха били те? Най-прекрасният човек. Красив, умен и спортист. Колко време е продължил най-дългото ви скаране? Една седмица. Повече. 10 дни. Имате ли си любима песен или филм? Имам, да, на Лара Фабиан. Рожден. Да. Любимо място за среща? Училище. Училище, нямаме любимо място по-скоро. Навсякъде. Да.